Здравейте, приятели! Днеска с вас запознайте какво правим. Днеска ще си купим различни храни и ще ги пробваме, обаче които не сме ги пробвали и ще ги оценяваме. Нека да започнем. Сега отиваме в мола и там ще влезем в Булмак. Ще вземем още 5 неща и ще ги сравним кое е по-сладко. Сега елате с мене. Първо ще вземем такова, защото не съм яла. Ще вземем такова и такова. Те стигат. Нека да отидем да ги платим. Взехме ги и сега отиваме да ги пробваме. Сега първо ще започнем от това сладко. Нека да пробваме и ще ги оценявам от 1 до 10. Сега. Сега. Това е хубаво, но давам от 7 от 10. Но това е. Следващото. Такова. Почвам. Това изобщо не го харесах. Давам 1 от 10. Продължаваме с това. Ето. Това е хубаво. Добре. На това му давам 9 от 10. Добре. Сега. Кога да пробвам според вас? Това. Не ми стървай. Ето. Това доста го харесах. Мисля, че за сега му давам 10 от 10. Не сам. И най-накрая остава това. Вътре има доста. Добре, не е много хубаво, но малко ми хареса. Давам му 5 от 10. И така, приятели, днес пробвахме тези 5 сладки. Ако искате да пробвам нещо друго, което ви е любопитно, напишете в коментарите. И не забравяйте да харесате това видео и да ме последвате. Чао!